Тези великолепни палачинкови изкушения са приготвени с любезното съдействие на моята по-млада версия и по нейно желание. Те могат да бъдат поднесени както за предястие, така и за основно ястие, в комбинация с свежа салата или с сос по избор. В случая ние предпочетахме чесновия сос. В описанието на видеото оставям нашия вариант на приготвяне, а вие можете да експериментирате с продуктите за плънката или с подправките и да приготвите нещо по ваш вкус. Да ви е сладко!